броени мигове ни делят от появата на нашия приятел Дичо. Така че, още веднъж, само заради вас и само заради вас, 33-то! Значи ти пускаш нещо друго, а тръгва северняшки танц, който не е северняшки танц. Добре, дай някакъв южняшки танц. Колко е? Нали, вие какво предпочитате? Северняшки или южняшки танц? Да, в този студ да пуснем някакъв южняшки танц. Да? Къде трябва да е? Нещо не мога да се разбираме тук. Момичета, вие иначе как сте? В кой клас сте? Аха, Шарена, така е. Ти си в седми, така ли? Виж как познах? А ти не си в седми, нали? Виж, пак познах. Не пляскайте ми, де. Много познавам. А ти си в четвърти, нали? Да, четвърти. Много познавам, бе. Глед, сега примерно, ето, господин, вие сте с синьо сако, нали? Ето, не е ли с синьо сако? И пляскайте ми, де. Много познавам, честно. Между другото, утре по това време дъжда ще спре. Много познавам. Честно. Ти какво смееш? Ти си 6-ти клас. От тази страна не познавам. От тази страна не. Виж от тази страна всичко. Ти се казваш Моника, нали? Не, от другата страна беше Моника. Моника, обади се, бе. А, няма Моника. Аз, нали, директно тръгнах първо към тебе. Виж как познавам. Значи, интуицията не ме е подвела. А тази музика ще тръгне ли, бе? Ще тръгне ли музиката? Бри!
се! Още веднъж силни аплодисменти за прелестните деца от 33-то средно училище Люлин. Браво, деца, страхотни сте наистина. Дигнахте настроението, а сега лекинко оттам. Благодаря ви отново. Много са активни в своята дейност. Децата от 33-то,